Здравейте всички, които ме гледат, аз съм Ataltris.bg и това е новият ми канал и ново име, разбира се. Аз ще изкачвам в Laker.bg. Това е нов сървър, ще качвам и на стария. Всичко ще си същото, само че е с едно ново нещо. С две нови неща. Тоест името, скина, 3. Името, скина и поредицата. Тази поредица няма да спирам на пауза и вие ще си гледате абсолютно всичко, което се случва. И ще играя на тази поредица само когато снимам. Тоест когато ми се играе, трябва да снимам. Не, шегувам се. Ще снимам всеки ден на нея. То да, ще снимам винаги когато играя на нея. Ще снимам всеки ден. Няма да си играя така без да ме гледате. Я на 2 хита ги бия. 2 удара. Ама го намерих лав. Ама сериозно ли ще намеря лава? Наистина ли? Лава. Заверна ли лава? Каква е тая лава, бе, хора? Надявам се да не умирам. И ще направя диамантни неща. Да ги енчантна. Оставам много силен. И вие да ми гледате поредицата, която се моля да стане хубава. И вие да гледате, както казах преди малко. Бързон имам. Утре кран. Имам само 2 зона, бе. Да убия още една овца. Когато убия още една овца, тук е. Ще си направя легло, когато убия още една овца. Хоп, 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 хоп. Сега бе. Ох. Ще моят хубав дървен меч. Пусна ми бе. Помислих, че не ми пусна нищо. Гогошките не ги убивам само на един удар, когато съм с ръка. През цялото друго време ги убивам с всички други неща, ги убивам с един удар. С всеки вид меч, те са ми на един удар. Дървен, каменен, златен, железен, всякакъв. О, виждам овца. Ще се опитам да говоря повече и за по-интересни неща. И по-бързо да говоря. Добре, събрахме вече вълната. И може би ще си направим легла. Още няма да се заселвам. За сега само ще се разхождам из планетата. Още една овца виждам, обаче тя не ни трябва. Там, ако имаше и айрон, можеше да си направя една кофа и да взема лавата.
кол. Шалалала. Копая си аз кол, много кол. Харесвам ли го, мразя ли го, пак си е много кол. Шалалала. Много кол, това си е много кол. Много яка песен, просто не знам какво да кажа. Помежду другото участвайте. Песен с клип на CS Portugal. Разбира се, че Portugal няма да бъде CSGO. Portugal е най-страхотното нещо. Не, едва ли. Майнкрафт е най-страхотното нещо. Даже и това не е. Аз съм най-страхотното нещо. Леле, какво става тук? Циганина. Циганин мръсен. Пак то не взриви нищо. Бах ти кадърния крипър. Взе половин всички. Почти всички сърца. Не стопи даже и едно боксе от земята. Това е тази работа. Това е тази далавера. Сега си нямам. Далавера не знам какво е, обаче съм мерих много айран. И настроението ми е хайп. Не е хайп, това другото. Забравих как беше. Найс. Още кол. Колко кол имам? 43 и 11 айран. Айран и кол се добива. Имам не толкова стабилно количество. Ама пак става за нещо. Ага, тям на пети на место, аз съм беден човек. Така, тук виждам айран, който ще се вземе и това е много. Не. Ох. Какво подявол ли те стана? Оцелях по дяволите. Извинете, че бях на пауза, обаче оцелях. Не знам как го бих, оцелях. Охлюви по блакунски ли каза? Айран. И злато! Хубавичкият ми голд. Не мога да го взимам, така забрих. Ако намеря още малко голд, може би ще имам... Сещате се какво. И една ябълка. Сещате се какво. Че скоро време няма да излезна от тази пещера. Няма да излезе. Защо? Там има айран. И тук има още. Хора, не знам какво ще става, ама става. Ще се яде храната, която имаме. Явно така ще бъде. Ще живеем малко така на мизерия. Ама нищо.
Това защо махнах крафтинг, бе? Идиот ли съм? Да. Така, това. Лапис-лазурито мога да го чупам с каменна кирка, желязо. Това. Златото не мога. Още злато. О! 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 Колко злато имам? О! Ще има за една златна ябълка. Нема спор, че ще има златна ябълка. Една златна ябълка има. Имаме хора една златна ябълка и това е хубаво. О, щупиме си кирката. Подявайте. Съберем този кол. Поне от кола вдигам кой знае, не кой знае колко лева, ама пак дигам. Тук па няма нищо. Да надават някаква тъпа реклама с някаква котка, къде иска да й се купат къща. Да й купат къща. Много смотана реклама наистина. Няма да чака 8 живота. Има 9 живота, ама няма да чака 8 от тях да се стегне да й купиме собствена къща на котката. Тъпо. Права котката, иначе да ви кажа. Права си е. Вместо нас има собствен дом, си живее в нашата къща. Аз се маха. Защо не иска собствен дом да се разкарва? Да изчезва и да си тера собствен дом. О, леле. Много хубаво ще е. Мисля, че златото е на по-долно ниво. Вече кол няма да взимам, защото имам предостатъчно. И тъй. Хора, ще трябва да свършваме клипа, но веднага ще започна новия клип. Всеки ден ще правя по 2 клипа. И единият ще го качвам единия ден, а другия клип другия, за да може да съм свободен. За другия ден, ако ми следите мисълта. И довиждане и до следващия клип. Довиждане, чао!